Здравейте! Това е мястото. Елате! Ето тук се случи чудото. Това е мястото, което нашата фондация създаде, за да съберем общността в закрила на децата и младежите от социални домове. Особено важно за нас е да сме опора на тези младежи, които навършват пълнолетие и социалната система повече просто не ги подкрепя. Те остават сами и трудно се справят с живота на възрастните. Мечтаехме да изградим дом за грижа и общност, където да могат винаги да дойдат и да почувстват топлина. Където никой да не ги съди за грешките. При нас да получат всичко необходимо, за да продължат. Пространство за съвет и опора. Или просто за тишина, в която да съберат сили. Вижте сами какво стана от празните стени, когато мечтата срещна хора, които повярваха в нея. И докато го направим, вече ни отесня. По някой път идват толкова много деца, че ни се налага да стоим и на улица. Цялото оборудване е осигурено само от дарения. Влизаме от фоайето. До вратата стои антикварен скрин, получен като подарък. Предстои да го реставрираме. Тук е нашето работно място. Тук ни предстои да оборудваме стая за терапия. Все още търсим дарения за мека мебел. Ето и къта за четене и игра. Място за почивка, за чатене и мечтаене. Създадохме истинска библиотека, книги и етажерки, събрани от щедри хора, които доброволци сортираха и подредиха. Сега описваме всяко заглавие отделно, за да може всеки да намери своята книга. Имаме цяла програма от инициативи, за да възпитаме любов към четенето. И за това ще ви разказваме. Вие можете ли да четете вече? Оборудвахме малък бюфет за събития. Любимата напитка тук е горещ шоколад. В кухнята се събираме за чай и се учим да готвим. Ароматът на прясна храна създава уют и топлина. Какво се готви тук? По-рожденца. По-рожденца. Тя ме яде. А това е нашата малка зала с модулни мебели. Отново всичко е от хора, които повярваха. Тук можем да работим, да учим и да се забавляваме. За нашите момичета и момчета е любимо да празнуват тук. Това е нашия център за подкрепа. Уютен и функционален. Пространство за организиране на всякакви обучения, тренинги и събития. Тук се срещаме с нашите ментори, с доброволците и с дарителите. Всичко това постигнахме благодарение на вас. Благодарим на всички благодетели и на тези, които повярваха в каузата ни. И да не забравяме, все още имаме нужда от подкрепа, за да продължим да помагаме. Това място има нужда от издръжка. Всеки месец плащаме наем и сметки и осигуряваме материали за работа с децата. За помощ и дарения последвайте линка в описанието.